добра среща, уважаеми зрители! Фолклорна трапеза започна. Аз съм Таня Георгиева. С днешния брой на Фолклорна трапеза продължаваме идеята от предходната ни среща. Да съберем на едно място възможно най-много фолклорни изпълнения, в чието текстове заглавия става дума за храната на българина. Миналият път изпълненията бяха обединени около трудовата дейност на българина, свързана с осигуряването на прехраната – оран, засяване, жътва, гроздобер, пчеларство. Този път песните ще разказват за билките и плодовете и зеленчуците, използвани от българите. В рубриката «Етнонаходка» ще излъчим кукерски обичай. Тази година сирни заговезни е на 18 февруари, а един от характерните за празника обичаи са кукерските игри. Сега предстои да започнем с песен за ружата. Тя представлява многогодишно тревисто растение с бели до бледо-розови цветове. В миналото се използвала като храна от египтяните, елините и римляните, сирийците и китайците. Арабите са я използвали за компреси при възпаление на кожата. С лечебна цел се използват листата, корените и цветовете на градинската ружа. Тя се прилага при проблеми с храносмилателната, дихателната и отделителните системи, при ставни възпаления и кожни проблеми. Thank you.
трендафилът или роза мултифлора е вид роза, известна още под наименованието японска роза. Родината ѝ е Източна Азия, Китай, Япония и Корея. От древността е използвана за много заболявания. Отварите за лечение се приготвят от цветовете – свежи или изсушени. Трендафилче, разговорче, що по-бърза та разцъфна, що по-бърза та разцъфна, та пропади ергените, та пропади ергените, ергените и момите. Пропади ергените, кой по море, кой по поле, радиното първо ливе, то на скера да отиде, то отиде, век не дойде, тя залюби друго ливе. Лечебните свойства и здравословните качества на розата са известни още от древността. Днес българската роза се ползва за лечение на различни заболявания и е позната по целия свят. Тя се слави с антисептичното си и противовъзпалително действие. А изключителното розово масло с деликатен аромат има заздравяващ и подмладяващ ефект върху кожата. Припомням една древна персийска поговорка, която гласи: розата е единственото нещо, което можете да вземете със себе си в отвъдното, защото тя не е от този свят. От песни, свързани с билките, използвани от българите, продължава. Преминаваме към капината. Ето накратко информация за нея и нейните лечебни свойства.
От древни времена листата на капината са се използвали като лечебно средство, особено в Европа и Азия. Например, преди 2000 години римският лекар Гален накарал войниците си да дъвчат капинови листа за укрепване на венците и стимулиране на имунната им система. Витамин С и танините в листата са тези вещества, които повишават имунитета и помагат за лекуване на рани, при възпаление на гърлото, при обриви, при стомашен дискомфорт. Можете да пиете чай от листата на капините всеки ден. След като разгледахме лечебните свойства на ружата, розата и капината, нека сега да видим за какво помага божурът. За медицински цели се използват издутите грудести корени на божура. Събирането на корените става в края на есента от растения, които са 4 или 5 годишни. Корените се изсушават, натрошават и се използват за запарки, отвари и течни екстракти. Божурът има стимулиращо въздействие върху кръвта, черния дроб и дълака. Помага при различни женски заболявания. Ефикасен е и при лечение на екзема, високо кръвно налягане, повишена температура и като успокоително. Противовъзпалителните свойства на билката я правят полезна при лечението на ревматизъм и други възпалителни процеси. Тук трябва да предупредя, че божурът трябва да се приема само под наблюдение на специалист. Не бива да се превишава препоръчената доза, както и не бива да се ползва от бременни и кърмещи жени. Цъхнал божур в градинка Мариано, ле, любе, ле. Наведи са от Каснигу, Мариано, ле. Мариано, ле, любе, ле. На сърната, на ябълка, Мариано, ле, любе, ле. Да са пука душманите, Мариано, ле, любе, ле. Хеми мойте, хеми твойте, Мариано, ле. Росен е много лековито растение, което може да срещнете и под името русалийче или самодивско цвете. Времето му за цъфтене е през средата на летните месеци. Според народните предания, самодивите използват лилавата билка росен, за да вият от нея венците си. Също така, според старите обичаи и традиции, срещу Спасов ден, болни от нелечими болести и бездетни,
отиват и нощуват на поляна, покрита с билката росен. Те задължително носят със себе си нова стомна, пешкир, бъклица вино, погача и печена птица. Тези дарове са за самодивите и те биват разпръснати по цялата поляна. При пропяването на втори петли, болният става без да говори, поръсва се с вода от стомната и се прибира в селото. Вярвало се, че изпълнението на този обичай възвръща здравето. В съвременната народна медицина се използва коренът от красивата билка росен. Той има силно изразено, пикочугонно и потогонно действие. Росен, росен! Сега е време да поговорим и за плодовете. На първо място ще разгледаме черешите. Черешите са на почет още от дълбока древност. На тези вкусни плодове от край време са се приписвали редица лечебни свойства. От лек за ревматизъм и артрит до храна за спокоен сън. Черешите са признати и от народната медицина и от науката. Макар да са богат извор на витамини, все пак черешите съдържат по-малко витамин С от ягодите. Но наличието на антиоксиданти и други полезни вещества ги превръща в изключително здравословен плод. Черешите помагат в борбата с рака, при превенция на сърдечни болести, облекчаване на артритни болки, главоболие. Ето още информация за черешата. Установено е, че плодовете на дивата череша са били използвани за храна още от първобитните хора. За това свидетелстват костилките, открити в техни жилища на територията на Западна Европа. Предполага се, че черешата е била позната на древните народи в Китай и Египет преди 5000 години. Произходът ѝ обаче не е точно установен. Смята се, че произхожда от района между Черно и Каспийско море. Не се знае също и точно в кой период е започнало култивирането на черешата.
В средните векове тя вече е била разпространена в цяла Западна Европа. През времето на Римската империя броят на облагородените сортове череши се увеличил много. По-късно римският учен и писател Плиний Стари дава подробни сведения за черешата като културно растение, както и описание на 10 черешеви и вишневи сорта. От кога датира отглеждането на черешата в България? Също не е известно. В нашата страна тя се отглежда във всички райони, с изключение на много високите места, където измръзва при силни и късни пролетни студове. Черешите ги харесвам, но ягодите ги обожавам. Ето защо. Днес ще кажа няколко изречения за тях, след които ще чуем и подходяща песен за тях. И така, някога римляните ползвали ягодите като лекарство. Препоръчвали ги за камъни в бъбреците поради диуретичните им свойства, както и за температура, отравяне на кръвта и дори меланхолия. Считали, че те са символ на Венера, богинята на любовта, заради сърцевидната им форма и яркия червен цвят. В средните векове ягодата се използвала и за украса на религиозните храмове. Била считана за символ на съвършенството. Нашата народна медицина я препоръчвала като илача за екземи и рани. Днес ягодата е считана за една от суперхраните. Наред с вече изброените и предимства, тя сваля лошия холестерол и е полезна за очите. Чули са зрели ягоди, видо лекара Орбанко. Чули са зрели ягоди, видо лекара Орбанко. И прекапали малини, видо лекара Орбанко. Тебе. Вида си майка не слуша, пастаната си
отиде, утая гора зелена, топла небралия годи. След пладне оро играли, Митре им скавал свиреше. Преминаваме към ябълките. Те са богати на витамини и минерали и са отличен източник на фибри. Плодът лесно може да се включи в почти всяка диета. Ето няколко важни причини да похапвате по ябълка всеки ден. Ябълките съдържат мощни антиоксиданти. Помагат за доброто зрение. Регулират обмена на веществата в организма и цялостното състояние на храносмилателната система. Полезни са и за черния дроб, и за сърцето. Помагат за по-доброто усвояване на кислорода в белите дробове. В битката с излишните килограми те също са неоценим помощник. Продължаваме по реда на избраните изпълнения за този брой на фолклорна трапеза. Напомням, че техният подбор е подчинен на темата днес – храната в българските народни песни. В следващата песен се споменава тиквата, затова ето няколко изречения и за нея. Тиквата е перфектният есенен плод, подходящ за диетично хранене. Тя може да бъде приготвена по най-различни начини – печена, варена, панирана, на пара, на пюре, на супа, на омлет и така нататък. Тя е удачен избор за есенно-зимната ви диета заради съдържанието и на калий, натрий, магнези, фосфор, желязо, а също така и ценните витамини С, B1, B2 и PP, известен още като ниацин, никотинова киселина, никотинамид и витамин B3.
Следващата песен в фолклорна трапеза е с заглавие Цонке Чушко Лютива. Знаете, това е една от най-популярните наши песни. Растението пипер е пренесено в Европа сравнително късно, едва през 16 век, тъй като негова родина е Латинска Америка. Смята се, че Христофор Колумб е донесъл първите семена в Европа като дар за испанската кралица. Първоначално били използвани само зелените чушки, но след това се популяризират червените, а по-късно оранжевите и жълтите. Чушките се консумират в разнообразни форми – сурови, печени, от туршия, панирани, сушени, на червен пипер. Има две разновидности на чушката – сладка и лютива. Може би най-полезните съставки в чушките са витамин С и капсацин, които действат антиоксидантно, подпомагат бързото изгаряне на калориите и имат добро действие за кръвоснабдяването на кожата. Цонкеле чушка червена, три пъти в манджа туряна, три пъти в манджа туряна, два пъти в боку хвърлана. Чушката лута, пак лута, и ти си цонкеле кът нея. Чушката лута, пак лута, и ти си цонкеле кът нея. Два пъти си годявана, три пъти си венчавана, два пъти си венчавана, три пъти си венчавана. Чушката лута, пак лута, и ти си цонкеле кът нея. Чушката лута, пак лута, и ти си цонкеле кът нея. Беше свинарин, селските свини пасеше, селските свини пасеше, на тебе пуста да купи. Чушката лута, пак лута, и ти си цонкеле кът нея. Чушката лута, пак лута, и ти си цонкеле кът нея. Thank you.
Старопланински събор Балкан Фолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти, певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на фолклорното изкуство. 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 3-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията. 7-ми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода Хисария, България. 31 май, 4 юни 2018 година. Фолклорът на Балканите ще бъде представен от стотици творчески колективи, включени в конкурсната програма. Призьорите ще бъдат отличени с златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Носителят на гран-при Златен Орфей и званието Абсолютен балкански шампион по фолклор за 2018 ще получи и чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! За днес в рубриката Етнонаходка ви обещах кукерски обичай. Появата на преобразените персонажи в преломен момент от годината цели постигане на природен и социален баланс. Затова в България кукери играят при всички ключови фази от жизнения и календарния цикъл. Маскарадните игри се осъществяват през мръсните дни от Игнажден до Богоявление в Западна България или през Тодоровата, сирната седмица, в началото на Великденските пости в Югоизточна България. Днес ще видите как играят кукерите по сирни заговезни. Представям ви състава от Сливенското село Тополчане. Добре дошли! Хайде! Още с влизането в нашия дом, вие донесохте светлина, уют и топлита. Леки пости, днеска да се вземем прошка, тъй като в нашия край на заговезни сирни правим заговезни, взимаме прошка, ще направим кратък обичай. Хайде, ваши още по-леки, да сте живи и здрави! А сега и ти добре дошъл. Пак да дойдете. Да поиграете, да поопейте. Леки пости, стопанино, да си жив и здрав. Ще си имаме, мами, за женен. Благодаря. Радвам се, че тази година
И тази година посещавате нашата къща, нашия дом, да изгоните злото от нашата къща, от нашето село, от цялата наша страна. Радвам се, че дойдохте и до година се надяваме пак да дойдете. Чул да Господ в твоите уста, в Божиите уши. Стопанке, почерпи сега булката, годиника, аз кукерите ще почерпя. Айде сега, да ви даря един дар. Деца го Благодарим ти, стопанки, за хубавите дарове. Дай Боже, колкото са нишките, толкова здраве и берекет да има вашата къща. От здраве и берекет да не се отървете. Че имате и хубави муми, пък нашите кукери са хубави ергени. Нека се поогледат малко, която маска е по-хубава, хубав ерген има под нея. Хей, ергени с кукерски примени! Да са живи и здрави майките ви, сестрите ви! Деца ви изработили те с прекрасни костюми, всичко ръчно. Дай Боже на всеки, у всяка къща мир, берекет и спокойствие. Благодарим ти, стопанки, за хубавите думи. От твоите уста в Божиите уши. Сега да благодарим на този стопанин, ние го мислехме за лош човек, пък той излезе добър човек, че ни отвори чимшир порти, че навкара в дълбоки дворове. А сега подскочете, дружина, да изгоните злото от този дом. Да тръгваме, че дълъг път не чака, още много къщи има да обродим. Довиждане, до година пак ви чакаме. Уважаеми зрители, на всеки да даде Бог да има хаир и берекета в къщата, здраве и спокоен мирен живот.
Бре! Слушайте, хора! Колкото са на гората листата, толкова здраве и берекет по къщата! Колкото е пясъка в морето, толкова да е житото от полето! Колкото са звездите на небето, толкова да са и плодовете от полето! Тъй както са листи гората, тъй да се множат стадата! Колкото са на каделята нишките, толкова да са ви жълтичките в кисийките! Да стане цар доброто, в дън земя потъне злото! Така приключваме за днес, приятели. Непременно гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще ви предложим няколко постни рецепти. Периодът на дългите великденски пости вече започна. И така, уговорихме се, а сега довиждане!